С чудни скулптури и сувенири от дърво радват женското око. Работата ти спори, влажни бляскави очи гледат как въртиш те злата, най-добър си в занаята. Инструмента я им покажи, как въртиш го много здраво ти. Майсторе, сега им покажи, как въртиш Теслата здраво ти. Защото всички знаят дръжката, дръжката над злата, дръжката, как влезе мъжката над злата, дръжката, дръжката, дръжката над злата, дръжката, как влезе мъжката над злата, дръжката. Не е само майсторлък, всичко е до пазарлък. Щом доволна е жената, хич не пита за цената. Здрави хубави ръце, яки мъжки рамене гледат как въртиш Теслата, всъщност там е занаята. Инструмента я им покажи, как въртиш го много здраво ти. Майсторе, сега им покажи, как въртиш Теслата здраво ти. Защото всички знаят дръжката, дръжката над злата, дръжката, как влезе мъжката над злата, дръжката, дръжката, дръжката над злата, дръжката, как влезе мъжката над злата, дръжката. Защото всички знаят дръжката, дръжката над злата, дръжката, как влезе мъжката над злата, дръжката, дръжката, дръжката над злата, дръжката, как влезе мъжката над злата, дръжката, дръжката, дръжката над злата, дръжката, как влезе мъжката над злата, дръжката, дръжката, дръжката над злата, дръжката, как влезе мъжката над злата, дръжката. Não,